че изгори резерваро, давай. Чекай сега, зумо. Дай газ, газ. Къде може зумо ми так? Нема... По време на снимане нема зум. Ей, аз си снимам наизуст тогава, не знам, ще снимам. Не го видя тук на екрана, да знаеш. Без газ вървиш. Да бе. Ако му дадем газ... Нещо не работило мотора, парди нещо. Не. Не, фана Иван апаратурата, бате. Да видиш как е кръйно мотора у резонация влезе. Или па аз да го фана като на багилка време. Малко газ върви. Дали тази перка не му е малко големичка, бе? Би те е страх да го му даде газ, бе. Не, по принцип. Ето. Малко големичка. Браво, Джонка. Дай малко газ, бе. Тебе те е страх да не му изкривиш биелата. Малко сгъна крилата да си ще биси. Да, ке сгъна крилата, да не ги е прил Иван. Да не го карат. Извинете, да не го Иван кара. А, това е друго. Кой го е прил да носа на кой се сия крилата? Кой се сил, като знае кошите. Така нагоре. Дай по-близо бе да снимаме, бе, момче. Много лесно се кара. Да ми дай го тогава аз да го фарам, много много лесно се кара. Я пребърти го обърни и тъгът. Вика, не, бате, при тебе само с кабело. До апаратурата няма да се докосваш. Не, бе, тия крила. Митко, по-тежък е то. Едно модел, едно модел. Митко, по-тежък то, не е депронката. Не е депронката, не е така. Той трябва да си напише депронка, бе. Го па това, па умнико. Муниос експериментатора. Не бе, много хубаво такова, много лети. Ми двигателно от кое, бе, та нема да лети обо? Гориво засичал ли си колко? 10 минути трябва да ти изкарат при всички положения. Колко време кара? Много знам. Изгасна. А аз път викам, не връщай гъста на нула. Обръщай, насам, то е екстра. Толкова да трънка, че каска. Дигай, така, стай така. Завивай! При тази скорост